Ако не разбираш от шеги, тези въпроси не са за теб. 4 тегави въпроса. Кой е по-силен от логиката? Мисли логично. 3, 2, 1. Сигурен съм, че не го позна. Пробвай се с този. Кой не плаща наем, но се държи като собственик? Това е много лесно. 3, 2, 1. Жирафчета. А това е и най-вкусният ми въпрос за днес. Кой винаги идва последен, но всички го обичат най-много? Дай лайк за алгоритъма! 3, 2, 1. И преди последният въпрос, тествайте ме и вие с нещо забавно и въпросът ви може да попадне в следващото видео. Кой се завръща винаги, дори след чистене? Дано да сте се забавлявали. 3, 2, 1. Не е чистене, а знание, бро.